Ще те победя, Митко, защото зная много афоризми за театъра. Например, романът е по-скоро шепот, докато сцената е вик. Робърт Холман. Аз пък ще ти хвърля ръкавица, Яна. Истинският театър ни показва живота в средствата на изкуството, а не изкуството във формата на живот. Оскар Уайлд даже знае какво е казал класикът Вазов за театъра. Много неща знаем, защото учим в езиковата. Ама Вазов за театъра, да не ме чуе госпожата. Кажи, имаме още минутка до откриването на фестивала. По-бързо. Театърът е най-достойният способ, чрез който може да се възпроизвежда, изтълкува и проведе в народната сфера една патриотична мисъл и да се събуди въодушевлението и пламенът на решителността в самопожертването. Той го е казал патриархът. А чувал ли си, че Пенчо Славейков има също много мъдра мисъл за театъра? Целта на театъра не е забавлението. Забавата не е култура. Театърът е висш културен институт, най-висшият за живота на художественото слово на един народ. Държави, които знаят какво правят, знаят и защо поддържат театъра. Умно, нали? Умно, естествено. 12 часа. Май трябва да открием фестивала. Спорът ще продължи по-късно. Сега е време да открием фестивала. Да. Начало. Започваме. Здравейте, приятели на театралното изкуство. И така, добре дошли в град Сливен. Добре дошли под небето на сините камъни. Добре дошли, приятели, отблизо и далече на 8-ият национален детско-юношески театрален фестивал "Сцена под сините камъни". Сливен не само създаде националният фестивал, но и превърна театралната фестивална дейност в традиция. Ще припомняме в началото на фестивалната програма всяка година, че с решение номер 1001 от 25 януари 2018 година на Общински съвет, Сливен е домакин на всички, за които театърът е магия, любов и вдъхновение. Общински съвет през 2018 даде съгласие в град Сливен да се провежда ежегоден, летен, детско-юношески театрален фестивал "Сцена под сините камъни" под патронажа на Общински съвет Сливен, организиран от Народно читалище "Зора" 1860 година. И така вече цели 8 години. Основните цели на фестивала са да даде възможност за национална и международна изява на детските и младежките театрални трупи, да предостави форум, където да се съпоставят постиженията на съставите и да съдейства за повишаването на театралната култура на децата и младежите. Давам думата на госпожа Соня Келеведжиева, председател на Общински фонд "Култура" Сливен и директор на фестивала "Сцена под сините камъни", по чиято инициатива е създаден той, да даде началото му, както и да обяви нашето жури. Заповядайте. Благодаря ви, уважаеми господин Митев, председател на Общински съвет Сливен, уважаемо жури, уважаеми господин Стефанов, председател на настоятелството на читалище "Зора", уважаеми гости от Сливен, уважаеми гости от близо и далече, както казаха нашите водещи. За мен е истинско удоволствие от сцената на 8-я фестивал "Сцена под сините камъни" да ви приветствам с добре дошли. Нашите водещи вече споменаха, че това е 8-та година на нашия фестивал. Минахме през много перипетии, минахме през трудности, но фестивала не само е жив, а стана мерило за театър, бих казала. Ученици, младежи от цяла България гостуват и на 8-я ни фестивал. За мен е истинска радост да спомена, че в тазгодишното издание на фестивала 21 спектакъла ще имаме възможност да видим. Моля да ни извинят всички онези, които не бяха допуснати до конкурсната програма, но се надяваме, че в следващата година те ще бъдат вече наши гости. Скъпи приятели,
Осмия фестивал на театралното изкуство в Сливен си поставя наистина високи цели, но най-високата ни цел е да побратимяваме младежите от България. Най-високата ни цел е младите хора от Сливен и от България да видят своите постижения, да видят своите приятели какво са направили, а това е огромен труд. Давам си сметка, че това е най-малко едногодишен труд за трупите, за да покажат пред нашето жури на какво са способни, какъв е таланта им, какво са научили от своите ръководители. Иска ми се от все сърце осмия ни фестивал да бъде много успешен, ползотворен, по-ползотворен, по-успешен от миналогодишния. Нека фестивала да открие пред всички млади театрални звезди, пред всички творци и режисьори, драматурзи, сценографи, нови възможности за творческо развитие, интригуващи предизвикателства, интересни идеи, от които да се ползваме с успех през годините напред. На талантливите млади хора, които са тук в залата и които ще пристигнат утре, пожелавам да бъдат упорити, изпълнени с мечти, да имат сила да постигнат целите си. И за това се обръщам към всички вас. Вярвайте в себе си, в успеха си. Вярвайте, че можете повече. Изразявам нашето дълбоко уважение на организаторите и, разбира се, на Общински съвет Сливен, към всички организатори, ръководители, участници за упоритата работа, за запазване и популяризиране на театралното изкуство. От тази сцена ми се иска да изразя дълбоката си благодарност за пореден 8-ми път към Общински съвет Сливен, защото това е единственият фестивал в България, който е под патронажа на Общински съвет. Младите хора не знаят дали си дават сметка за това, но Общинският съвет е съвкупност от различни политически партии. И политическите партии в нашия Общински съвет се обединиха в името на това да го има този фестивал и дай Боже да продължи напред в годините. Дълбоката ми благодарност и към читалище Зора, Сливен, към неговия секретар госпожа Галина Георгиева и към целия неин екип. Може би театралните трупи, които идват за пръв път, се питат защо точно в това читалище. Ами, млади хора, от тук е тръгнал, от тук е проходил Сливенския театър. И този фестивал беше създаден по повод 100 години от създаването на Сливенския театър. От тук е тръгнала първата театрална трупа на Сливен. И нещо много важно. Читалище Зора е създадено от даскал Добри Чинтулов. Ето за това сме тук. Аплодисменти за юбилейните годишнини на читалище Зора. 165 години от създаването на читалището и 170 години от създаването на библиотека Зора. Скъпи приятели, след тези уводни думи, зная, че сте нетърпеливи да чуете и кои са членовете на нашето жури. Както каза един от тях, сега сме най-важни. Това е абсолютно вярно. Най-важни в тези 4 дни. Това са членовете на нашето жури. Председател на журито е госпожа Мария Статулова. И сега, понеже има много млади таланти в залата, госпожа Мария Статулова е театрална, филмова и телевизионна актриса. В далечната 1975, когато е завършила актьорско майсторство при професор Боян Дановски, тя се налага веднага със своя талант и на следващата година получава наградата на Съюза на артистите в България за най-добър млад актьор. Мария Статулова трупа стаж в Драматичния театър в Кърджали, в Ямболския драматичен театър, играе в Сатиричния театър в София, на сцената, на стената на славата пред театър 199 има пано с нейни отпечатъци.
Това не се полага на всички, а само на най-талантливите ни актьори. Член е на Съюза на българските филмови дейци. Сред множеството филми, в които е имала роли, са Откраднати очи, Дунав мост, Да обичаш на инат, Маневри на петия етаж, Адаптация, Дами канят, Авантаж. Участвала е в сериалите Забранена любов, 7 часа разлика, Стъклен дом, да не изброявам. Стъклен дом не. Лъжат мръсниците. Тези мръсници са ме подвели и мен. А пък аз съм си ги написала тук нещата, но Мария ще ме поправя. Сега след малко пък да чуем и другите от журито какво ще кажат. Най-трудно ще ми е при Георгиус, защото там са един куп, да не изброявам, особено на чуждите езици. Така, пък аз да кажа, че участвала и в спектаклите Вампир, Идиот, Рейс, Кавказският ебеширен кръг. Няма да изброям повече, защото рискувам да не сгреша нещо. Обаче, тук нали има 12-класници в залата? Има ли? Има, нали? И аз така си мисля. Ако няма 12-класници, има 11-класници. Знаете ли кой е най-трудният автор в програмата за зрелостния изпит? Ето на този автор Мария Статулова е снаха. Йордан Радичков. И внимавайте, ако ви се падне до година на изпита, ще я търсите в София. Тежко ви гърко. Да. И така, Мария, прощавай с закачката, но исках да им го кажа, да знаете какъв творец е дошъл при нас на 8-я фестивал на театралното изкуство в Сцена под сините камъни. Членове на журито са Георгиус Филаделфевс и сега. Роден в Атина, но живее и твори в Сливен, магистър по пиано и оперно пеене, лауреат на международни конкурси по пиано, солист на филхармониите София, Пловдив, Варна, Плевен, Бургас, Русе, Разград, Видин, Шумен, Музикалният театър в София, Симфонията София, камерен оркестър на Добрич и Ямбол. Тук вече ще прескоча, защото е на чужди езици, прощавай, Георгиус, на филхармониите в Атина, Държавната украинска филхармония, на Лвов, на филхармониите в Волгоград, Петровск. Гастролирал е в Гърция, Кипър, Испания, Португалия, Сърбия, Германия, Украйна, Белгия, Холандия, Швеция, Унгария. И спирам до тук. Георгиус. Какво представително жури имаме. Тежко ни и горко до неделя, докато чуем тежката им дума. И третия член на журито е Илиян Урумов. Илиян Урумов е художник с широка палитра от възможности в областта на живописта и приложните изкуства, с опит в театъра, киното, рисуваната анимация. Завършил е художествена тъкан в Националната художествена гимназия Добрович в Сливен, живопис в Националната художествена академия София, председател на Съюза на българските художници, представителство Сливен, преподавател по изобразително изкуство и по теория на изобразяването, много талантлив, интересен художник, който показва, че еднакво добре умее да борави с повечето изразни средства на пластичното изкуство, от живописта през колажа, рисунката до анимацията и, разбира се, сценографията. За Илиян Урумов цветовете, формите и думите са с еднаква тежест и магия, а играта и музиката в тях са съществени компоненти. Аплодисменти за нашето жури. И още веднъж успех на всички участници в 8-то издание на фестивала. И за да не се качвам втори път на сцената, получихме
поздравителен адрес от областна управа Сливен. Както виждате, и областна управа, и община Сливен, и общински съвет Сливен, всички институции в Сливен подкрепят нашия фестивал. До участниците в 8-я национален детско-юношески театрален фестивал "Сцена под сините камъни". Скъпи млади актьори и любители на театъра, за мен е удоволствие да ви приветствам по случай откриването на 8-я национален детско-юношески фестивал "Сцена под сините камъни". За всички вас театъра е не просто изкуство. То е емоция, светоусещане, себеизразяване и важна част от живота. На младите театрали, които в тези 4 дни ще демонстрират своя талант, както и на организаторите на проявата, пожелавам успех при реализирането на това значимо културно събитие. Продължавайте да следвате мечтите си и да работите с същия ентусиазъм. Желая ви здраве и много щастливи мигове на сцената и в живота. С уважение, Чавдар Божурски, областен управител на област Сливен. 20 юни 25-та година. Благодаря ви. Давам думата на председателя на Общински съвет Сливен да открие 8-мо детско-юношеския театрален фестивал "Сцена под сините камъни". Заповядайте, господин Димитър Митев. Уважаеми господин Стефанов, уважаема госпожо Киревичева, уважаемо жури, скъпи участници, гости, любители на театъра. Трудно се говори след като е говорила преди това госпожа Киревичева, но ще се опитам накратко да споделя това, което чувствам. А то е удовлетворение, щастие, защото отново Сливен е сцена на театъра, на таланта, на вдъхновението между младите хора, на срещата между млади хора, които са дошли тук и със своите изяви ще ни покажат любовта си към театъра. А театърът е магия, театърът е нещо, което ни кара да се връщаме в времето, да се замислим за настоящето, да мислим за бъдещето и да се запитваме дали правилно провеждаме своя живот, дали това, което правим в живота е правилното и как може да го направим още по-добро. Преди 8 години госпожа Кириловича дойде при мен, тогава също бях председател на Общински съвет и даде тази идея за този театър. Приех и да разбира, защото знаех, че ако това нещо ще се започне от госпожа Кириловича, то ще бъде довършено до край. Повярвах и убедихме своите колеги от Общинския съвет и, както тя каза, вече 8 години, макар че имаше много трудности от всяко естество. Основно финансово, организационно, но успяхме да се справим и за сега Сливен. Този фестивал се превръща в един от най-добрите театрални фестивали за младите хора в страната. Знам, че много важно е вашата изява да бъде оценена от журито, в което аз не се съмнявам, виждам и изключително благодаря на господа, че са избрали точно това жури, защото ако аз съм театрал и точно това жури ме оцени, бих се радвал постоянно за цял живот, защото това са наистина недостойни хора, в които съм убеден, че ще отсъдят справедливо. Но аз вярвам, че освен желанието ви да бъдете оценени, да бъдете наградени, най-важно е това да си останете приятели, да останете, че в България има един град Сливен, който е гостоприемен, който е красив и който винаги може да се връща, когато пожелаете. Виждам, че вече тази година е 8-ма, до сега бяха в началото почнахме с 2 дни, 3 дни беше, сега 4 дни. Както е тръгнало, може би ще трябва да го направим седмичен, т.е. една седмица да протича, но това е само добро за града. И накрая искам да ви пожелая успех. Успех не само тук на този фестивал, а успех за живота във всяко едно ваше начинание. И сега, както ми казах, че трябва да завърша, за мен е чест и удоволствие да открия 8-ми национален детско-юношески театрален фестивал "Сцена под сините камъни". Да е честито! Благодаря ви, господин Митев. А сега нека да открием нашия фестивал с сигнала, създаден специално за него по предложение на госпожа Галя Георгиева от композитора Димитър Кавраков. Нека ги аплодираме. Thank you.